преди точно 20 дни. И продължавайки да отборяваме в дни преди 42, орлетата за последно записаха матч без допуснат гол при гостуването на Боте във Враца. Или казано с други думи, в три последователни кръга Пирин не съхранява от тримата централни защитници. Сега пробва дълъг диагонален пас към Густаво Каскардо. Барой продължава да атакува. Видим сега какво ще мисля футболиста на Николай Киров. Удар. Янко Георгиев парира. Получава се сблъскване там и Баро успява да поведе в резултата. По-малко от минута и половина след началото на срещата Симеон Мечев успява да се разпише, реализирайки за трети път през сезона. Тук много поглед към ситуацията, много техничните действия на Серкан Юсейн. Удара на Каскардо. Вячеслав Велев ми се струва, че бе футболиста, който се сблъска с Янко Георгиев. Бе притиснат той в гръб от Вини Триболе. Пък Симон Мечев с много добро пласиране, много добър усет за ситуацията. Дебнеше в гръб полузащитника и успя да се разпише. Отново атаката се развива за Берое. И възможност този път за Вини Триболе, който бе пряко замесен. Отново национала на Гвинея Бисао успява да мине между няколко футболисти. Сега Берое стреля. Много добър изстрел. Че топката е била докосната финално от Иван Караджов. Но както се убедихме от това повторение, случаят не бе точно така. Ивани Занев слага край на първата част с гола на Симеон Менчев в началото на срещата. Така че набързо ви запознавам с 22-мата футболисти на терена за Беро. Иван Караджов на вратата, Клайдер Машедо, Зария Ламболич, Педро Енрике, Сана Гомес, Аркан Юсин, Симеон Менчев. Макрески центрира към наказателното поле. Проблеми с изчистването. Да видим дали пак орлетата няма да имат възможност да стрелят. Димитър Тонев стреля, ударът е париран от Иван Караджов. Очевидно обаче тези указания, които Христо Янев даваше до последно на своя отбор, дадоха резултата. Централен нападател за централен нападател, който няма да последва кой знае какви промени, но да видим. Сега пък по-опитния Бенгюзов пробва центриране, което каца върху главата на Зария Ламболич. Игра с тяло на футболист на гостите и отново нарушение в опасна зона. Венцислав Бенгюзов изпълнява удар, който не минава никак далеч от напречната града. Янко Георгиев. С доста отбори той играл срещу Беро и има 4 сухи мрежи в 12 мача. Семенив ще приключи своето участие в срещата. Когато Макрески овладя топката, Иван Тасев вдигна ръка. Фунговия състезател можеше да получи пас напред. Там много тежък сблъсък, точно пред асистент съдята. Веднага са повикани лекарските екипи. Съдявайте всичко между залата, футболисти ще бъде наред. Според хора от ръководството клуба няма да има и проблем с лиценза. Финансови проблеми, знаете. Бенгюзов. Сана Гомеш пресича. Тежко влизане на Божидар Пенчев. А картони за Педро Енрике, за неговите протести. Видим какво ще може да измисли Барой. Спас Георгиев на позиция да стреля. Прави го и топката отива в гредата. Орлетата ще имат поредна възможност за директен обстрел.
от пряк свободен удар. Включи в наказателното поле и го получава. Като го и центрират запири, сякаш Янко Георгиев точно успя да играе с топката. Бърве успява да победи Пирин, записвайки първа домакинска победа след паузата.